Колеги, предстои ли да преминем към заседанието на третата секция на нашия симпозиум? Тази секция има следното название – литературата на късните модернизми и авангарди в украинската и българската литература, изкуство и култура. Това е всъщност, може да се каже, сърцевината на така нашите изследвания, тъй като до този момент нашите реализации са най-вече именно в областта на късните модернизми и на авангардизмите. Първият доклад е на доцента Елка Трайкова, който е посветен на българо-украински пресичания в социокултурния текст на 20-те години на 20 век или списание Украино-български преглед. Уважаеми колеги, ще си позволя да ви запозная с едно малко познато или почти непознато издание, което, за съжаление, има само едно течение, което се съхранява в Народната библиотека, но ми се струва интересен факт, именно от документалната, художествено-публицистична страна на българо-украинските културни взаимоотношения. След край на Първата световна война, светът е изправен пред съдбоносни геополитически промени. Кипящия хаос на разтърсеното традиционното русове време, дори най-дълновидните политически прогнози, трудно могат да предвидят последствията от бруталното разпадане на утвърдения обществен ред, който Руската революция предизвиква. Досмисля тежките социални последствия, достойността, ценностните травми с многолетна давност, които тя провокира. Войната болезнено и безкомпромисно чертае нови граници и нови национални доминации, с това стара Европа е свикнала. Но аристократичното високомерие, с което тя се отнася към новата идеологически комутирана държавна власт в Русия, се оказва безмислен акт с фатални политически последствия. За 90-те години на 20 век са време на болезнена раздяла с устойчивите социокултурни парадигми на света от вчера, те раждат радикални естетически преломи. В разпоредената по нов начин политическа карта на Европа, интелектуалците тръгват по следите на изгубеното време, за да намерят новата си творческа идентичност, да открият суверения си художествен стил в сложно съплетените лабиринти между традиция, модерност и ярки авангардистки жестове. Вероятно никога до тогава културното време пространство не е било толкова естетически полифонично и идейно изоморфно. Творците толкова тревожно колебаещи се или дръзко категорични. Те макар и различно живеят и творят своето време. Българската интелигенция преживява трагично, както и изкушението на националните идеали след Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война, така и собствените си увлечения по великобългарските шовинистични страсти. Промяната на обществената парадигма, тласкването от идеологията на националното като непостигнат политически идеал и провалената историческа мисия след трите поредни години, предполага дълбоко усещане за криза на ценностите и духовността. Обезмисленето на националния проект, осложнението в обществено-политически контекст предизвикват промяна в естетическите нагласи. През този период важна роля имат много литературни кръгове, общества, издания, направления и културни институции. Българските писатели започват да интерпретират по нов начин актуалната тогава позиция родно чуждо, не като акт на конформация и на конфронтация и самосъхранение на националната самобитност и традиционни култури, на една изолирана и комплексирана от своята изоставалост култура, а като жест на приобщаване и съизмерване между равностойни творчески субекти и художествени произведения. Сложността на това време най-добре се улавя в периодичния печат. По страниците на новосъздадени или подновени издания могат да се проследят процесите на търсени и колебани, на историческа ретроспекция, актуални политически анализи, на художествени полемики и отваряне към други културни реали. И то не само чрез преводни текстове, а и чрез създаване на издания и посредници между два езика, две литератури, два народа. Вероятно не е случайен фактът, че историята на българския периодичен печат става три такива списания, създадени почти едновременно. Полски преглед 1918, неговото продължение полско-български преглед, излиза с известни прекъсвания от 1919-1935 и украино-български преглед 1919-1920.
Тук не споменавам изданията на руската пропагандистка емиграция, просто защото те са си някакви самодостатъчни и много капсулирани. Списание Украина български преглед е създадено от украински пропагандистки емигранти, за съжаление не са обозначени имената на неговите редактори. Първият брой се споменава, че се урежда от редакционен комитет, а в 15-ти читателите лично са информирани, че изданието има нов главен редактор. Спазвайки стила с оформлението на българските периодични издания тогава в уводен текст вместо програма, неговите създатели маркират пресичени в националните съдби на Украина и България, обозначавайки полетата на близост не само в исторически аспект, а и в ситуацията на един разпадна се като традиционни командни устои и политически порядък в съвременния свят. В този контекст писанието има ясно заявена мисия. Последователното отстоява в ярки публицистични текстове, независимостта на Украина. И още, целта на неговите сътрудници, български и украински интелектуалци, е в художествени или литературно-критически текстове, социално-политически коментари да анализират знаците на творчески и екзистенциални връзки и влияния, да маркират общи тематични реалии, да правят синхронен анализ на художествени явления и исторически случвания, повлияли на развойните процеси в двете култури. Финалът на този по-скоро манифестен като патос и стил текст е в духа на панславянските призиви за братство и единение. Цитирам: бъдещето е не на племените състезания за вещаене от миналото, но на общността, на човешките интереси в общо славянското братско семейство. Край на цитата. Тематичен акцент в почти всеки от 70-те броя на изданието е творчеството и личността на Тарас Шевченко. Публикуваните литературно-критически и публицистични текстове обозначават не само мястото на основополагаща фигура в литературната история на Украина, а и фундаменталната му роля в осмисленето и утвърждаването на украинския национален модел. По повод годишни от смъртта на поета професор Иван Шишманов, председател на Украино-българското дружество, произнася на 21 март 1929 реч, в която по блестящ начин съчетава ефектни риторични жестове с проникновен литературоведски анализ. В нея професор Шишманов разкрива тезата си за предопределеността на пътя на големия творец, който разчупва китайските ограничения на родното, създава универсална, общочовешка значима поезия, показвайки как традиционните знаци на социално-битовото, регионалното, надхвърляйки своята сакрална национална иконичност, се трансформират в пророчески послания, отключват поредица от символни значения, повлияли на много творци, не само в Украина и не само в неговата епоха. Ще цитирам финал на речта. Успял със силата на собствения си гений да се издигне от полукремотен мужик до значението на един велик поет и талантлив майстор на палитрата и краските, национален бард и пророк, слава и гордост на своя народ, в когото днес милиони се кълнат. Ето какво е Шевченко. Край на цитата. Преводите на негови стихове, направени български творци, публикувани с писанието, всъщност съвсем отчетливо обозначават етапите, през които преминава отношението към преводаческото изкуство у нас. От побългаряване към пресътворяване. Това е темата и на интересната статия на Димитър Шелтков, българските преводачи на Шевченко, която, проследявайки рецепцията на преводите на великия украински творец, той твърди, не твърди прозорливо и доста неочаквано за нас съвременните читатели, унагледява модерните концепции за нормата на превода. За него художественият превод е сложен синтез между стриктно предаване на духа и смисъл на оригинала и изкушението на самия ти да създаваш творба. Той изисква изкусно владеене на езика, блестящо познаване на контекстите и културните традиции. Преводът е предизвикателство, пред което преводача трябва да се изправи, преодолявайки собствените си страхове, затруднения и респект пред две литератури. Без да спрестят с особени художествени качества, особено първите преводачески опити на Райко Жезиков и на Любен Каравелов, според Чулботов те все пак изпълняват своето предназначение – да бъдат медиатори между посланията на поета и неговите далечни читатели. За да иллюстрира преводаческото безсилие на Шензипов, Шелудко прави следния саркастичен коментар. Ако би живял Тарас Шевченко, той би написал господину Шензипову такава една ода. Ако ти си, брате, глупа, що съм ти аз крив да разваляш моите песни? Със сигурност възрожденският преводач едва ли иска да се загуби в превода и с
толкова ли срещу си готворни опити да предаде до кои смисъл на любите на своя политичен кумир. Ако се чувстваме сигурен, уверен или дори се усъмнява в качествата на своите политични преводи, Жензипов едва ли би ги събрал в книгата си на българска сбирка, издадена през 1863 година в Москва. Това, разбира се, не са най-талантливите примери, но в новата българска поезия, именно в творчеството на Жензипов, за първи път се осъществява пресичане между две литератури. Българският стихотворец силно повлиян и от поетиката близка до фолклор и народния бит и от социалната проблематика на Шевченковата поезия. И въпреки несъизмеримостта на поетичните величини, разбира се, в полза на Шевченко, подчертана и от един напълно забравен днес литературен дец, Любен Ихчиев, в статия, публикувана в списанието «Влиянието на Шевченко върху творчеството на Райко Жензипов», този паралел провокира поставянето на един актуален за съвременната хуманитаристика проблем. Как един творец определя своята идентичност и доколко тя го прави различен? Как литературната история оценява пресечените точки между самосъзнанието и самодостатъчността на писателя и откровеното копиране на други, много по-високи модели? И доколко това е трудотворно, защото поражда съставянето на оригинални творби, или просто остава сумрачната сфера на загубилите историческа давност и плагиатства? И все пак, не бива да бъде прекалено строги към нашия възрожденец, защото той наистина е подвластен на огромния пиетет към личността и творчеството на Шевченко и затова с искрена убеденост и похвално усърдие гради културата на приобщаване между родното и чуждото в една все още робска българска действителност. Публикуваните в Украино български преглед текстове са именно тези важни, успешни или не до там знаци на творчески и екзистенциални диалози. Те са свидетелства за това как литературоведът се натоварва с мисията да бъде посредник между своето и другото, в една понякога приятелска, а друг път не толкова социокултурна среда. В поредица от статия Дмитър Страшимиров провокативно коментира духът на историята и през тази фикционално-митологична оптика търси решение на украинската проблема, предлагайки не особено национални политически решения, придружени от твърде субективни емоционални коментари, които днес разчитаме липса на достатъчна информация. Заслужават обаче внимание остро полемичната му статия «Няколко думи за украинската литература». В нея той обвинява очевидно твърде справедливо българската интелигенция в липса на интерес към украинската литература, която според него, цитирам, стои по-високо от нашата. Това негово заключение насочва към един болезнен и за нашето време проблем. Възможно ли да се създадат хармонична общност или се обречи на постоянен конфликт суверенното пространство на една национална литература и свободната безграничност на толкова различни световни литератури? Какъв е националният писател? Самосътворена фикция на една традиция или фигура, която прекрачва граници, създава универсални художествени творби и предизвиква извън литературно въздействие или дори власт? И как една непозната литература сътворява общо пространство на духа, в което други, различни, не маргинална фигура, не е наш враг. Той е значим, защото носи важни послания, от които можем да натрупаме познания и интелектуален опит. За мен това е големият смисъл и булка от работата ми с писание Украино български преглед. От историческата дистанция на точно един век, мечтата на украинските мигранти не успяли с оръжие да защитят свободата на своята родина, да се опитат да я извоюват със слово и то в една чужда земя определено е толкова невъзможно, колкото и романтично красива. За съжаление, трагичният преврат на времето отново ни връща и ни превръща в свидетели на подобни духовни сривове и политически конфликти. И това безспорно е травматичен интелектуален акт. Но списанието блестящо изпълнява своята културна мисия. То съгражда мостове, разказвайки съвсем непознати или малко известни екзистенциални, творчески сюжети от двете бегло познаващи се мустронни литератури. За широката публика един навярно любопитен,
такъв литературно-исторически разказ е, че Христо Ботев е превел пиесата на Никола Иванович Костомаров «Кремуци и Кол». Историческият сюжет визира управлението на император Тиберий, положено в хронотопа на един радикален политически преход от република към монархия в Римската империя. През поглед на римския историк Кремуци и Кол и на автора Костомаров, писател, историк, философ, колегата Владимир Колев не се позна с него. Просто бих искала да кажа, че той в 1803 започва да пише на украински език, отдаден е на така на украинската литература, публицистик, активно участва в Киро-Методиевското братство, за което е заточен в Павловската крепост. Въобще е изключително интересна личност. Драматургичното действие естествено е силно политически конотирано, поставяйки акцент върху последствията от абсолютната власт, моралните революционни актове на съпротива и смъртта като предопределен финал на невъзможната реализация на един идеален обществен ред. Тази тема, както пише Ботев, цитирам, е твърде интересна и поучителна за всеки народ. Яркият обществен патос на творбата намира широк публичен резонанс, но оценките на съвременниците на превода на Ботев са твърде противоречиви. Захари Стоянов го обвинява, че е дал прекалено голяма свобода на перото си, цитирам, «щото Кремуци е излязъл на български език като преработено издание». Тоест, ние сме в първия етап на превода по българяването. Това е обвинен Ботев. Защо обаче припомняте тази история? Статията си Христо Ботев и Костомаров от драма Кремуци и Кол, публикувана в списанието професор Стефан Младенов, прави блестящ литературно-исторически и текстологичен анализ и убедително пресейва на пастилите се през годините усъмнявания, че преводът не е дело на гениалния български поет. Финалът на статията е категорична препоръка към бъдещите издатели на съчиненията поета да включат и този превод. Дали защото страниците на украино-български преглед не са разгръщани много десетилетия или поради наслагването на причини от различен порядък, идеологически, естетически, традиционно литературоведско високомерие към маргиналните текстове, но едва през 1980 година преводът е включен в Ботевите съчинения. И с това се осъществява още един от тези останали невидими, но толкова важни пресичания между личности и текстове, които изграждат духовното родство между двете литератури. Ще завърша с цитат от апологетичната ода на Стилиан Чингиров, посветена на 100-годишнината от рождението на Тарас Шевченко. Поетически несръчна, но синтезираща онзи искрен възторг на сътрудниците на украино-български преглед, а и на българската интелигенция към великия син на Украина. И днес след век, в борба и в сълзи минат век, духът ти будни ош гори и възпламенява. Украина помни своя Бог човек, Украина в себе си, чрез тебе поздравява. Благодаря на председателя Пайкова. Когато прочетох заглавието на нейния доклад, аз имах усещането, че това ще бъде един текст, който ще ни напомни прекрасните изследвания на българската периодика, които са направени от Института по литература, т.е. че ще бъде едно, така да се каже, библиографско изчерпателно представяне. Тя обаче се върви нещо съвсем различно. Първо, тя ни представи в началото един голям социокултурен контекст на появата на тези списания, което беше много важно. И тук искам да добавя, тя все пак, така да се каже, остави в страни руските издания, емигрантски, но тук искам да кажа, че те не са по-маловажни. Значи, тук в България се създава всъщност, благодарение на Совчински и на други автори, се създава евразийската теория. От тук тръгва. Значи от тук тръгва, след това отива в Прага, след това отива в Париж. Прочутата евразийска теория, която днес се връща като имперска вече теория на новата руска империя. Но това, което
ни представи доцент Елка Трайкова, действително беше изключително важно, защото първо ще кажа, че този общ социокултурен контекст по отношение на 20-те години беше не само за списанията и за появата на списанията, а действително една много по-широка парадигма, която засяга още ред други проблеми. Второто нещо, което ние чухме в този доклад, беше начина, по който се върши рецепцията, включително на украинската литература, с всички, дори понякога комични и трагикомични ситуации. Драматични и комични ситуации, които ни се представят. И третата, според мен, важна характеристика на този доклад беше, че тя ни представи един литературовецки прочит на това списание, защото това списание може да има един чисто политически прочит. Даже аз, когато се запознах по интернет, признавам си, не съм гледал това списание в Народната библиотека, имах чувството, че той е по-скоро, така да се каже, с политически характер. Тоест, това е времето на тази Украинска народна република, демократична, която съществува, както знаем, за едно кратко време и след това е погълната от Великия Съветски съюз. Същевременно това е списанието, което прави връзка и с Иван Шишманов, който в това време е изпратен посланник. В тази съща република е изпратен посланник в Киев. Тоест, то е много важно това списание, действително като мост между двете култури, страни, политики и прочее. Но доцент Трайкова направи, пак ще кажа нещо повече от един елементарен прочит. Това беше, пак ще кажа, литературовецки прочит, който беше в много посоки, в много дълбочини, така че благодаря още един път за този доклад. А сега да чуем доклада на професор Олена Дзюба Погребняк, Киевски национален университет Тарас Шевченко, като нейният доклад има тема „Любов по време на война. Наблюдение върху южнославянската проза през 20-те 30-те години на 20 век“. Изключително интересна тема. Заповядайте, колега Дзюба. Шановне товариство, я перше вибачаю, все трошки себе незручно почуваю, бо я не вмію говорити, розмовляти болгарською мовою. Тобто я буду говорити українською. І навіть тема моєї доповіді, вона теж трошки вибивається з того такого суто болгарсько-українського контексту. Але я намагалася включити болгарський матеріал. Отже, кохання під час війни. Що спільного в літературі про Першу світову війну з розмовою про жінок і кохання? Між літературою, яка покликана свідчити про безумство людських злочинів проти життя, краси, гармонії, естетики, надбань людської цивілізації і культом краси, почуттів і насолоди. В літературі про Першу світову війну, в культурній пам'яті про цю війну виробився вже певний стереотип її сприйняття. Якщо ми говоримо про Першу світову, говоримо про твори, які відображають ці події, значить, в нас вже відповідно якийсь виникає такий от стандартний низ асоціацій, що це передусім кров, так, звірства, гази, газові атаки, страждання, болото тощо. Зараз останнім часом з'являються статті, зокрема в історичній літературі, такі налаштовані досить ревізіоністично, які намагаються по-новому глянути на перебіг війни і баталії і вийти за загальноприйняті тропи розчарування і розпачу в зображенні подій Першої світової. Більше ніж на образах страждання і брутальності воєнної завірюхи, дослідження концентрується і на почутті братерства, лояльності в солдатських шеренгах. Деякі історики вказують, наприклад, на можливість переживання приємності під час війни, охочої участі у виконанні всіх аспектів своєї служби і навіть до вбивства свого ворога включно.
Практично у всіх творах про Першу світову війну неминуче присутня тема кохання, стосунки між чоловіком і жінкою. Тут теж існує певний набір стереотипів, так би мовити, стандартних ситуацій і колізій. Передусім це такі мотиви, як болісне прощання чоловіка, що від'їжджає на фронт з дружиною, коханою, мрії чоловіка на фронті про повернення до дружини, до коханої, читання, написання листів до неї, повернення з фронту і, наприклад, продажна любов на фронті, або така продажна любов і проституція, з допомогою якої, значить, солдати рятуються від окопів, так, заражаються генеричними хворобами, що краще лікарня, ніж окопи. І також глибокі переживання дружин, дівчат за своїми чоловіками, за своїми коханими. Взаємостосунки жінки і чоловіка розкриваються в рамках традиційної моралі та уявлень про шлюб, сім'ю та стосунками між статями. Проте війна, як патовий стан людських взаємин, призводить і, власне, до руйнування традиційних моральних стосунків, стосунків між чоловіками і жінками. У 1914-1918 роках звичний вибух сексуальності, який супроводжує великі конфлікти, з'явився у тилу серед цивільних громадян. Попри зусилля офіційної лірики, популярної літератури та візуальної пропаганди, вістка солдата нагадувала про думку самця, що тривалий час утримувався. Численні свідчення солдатів доводять, що технічна війна спровокувала сексуальну катастрофу. Так пише Дені де Ружмон в своїй монографії «Любов і західна культура» у розділі, власне, який стосується війни і кохання. Отже, в літературі про Першу світову війну знайшли відображення вибухової імпульси людської сексуальності, що під впливом катастрофічних руйнівних подій на людську психіку набували і хворобливих виявів. Йдеться не лише про сексуальне домагання вояків до жінок на фронтових і прифронтових територіях, потерпання жінок від сексуальних домагань чоловіків, включно, наприклад, з варіантом, так, коли свекор тероризує свою невістку, коли син пішов на фронт, а свекор залишається з невісткою в хаті. Йдеться про образи жінок-зрадниць, які самі не проти вдатися до тяжких гріхів, користуючись ситуацією, що склалася. Часто це мотив дізнавання чоловіком, хлопцем про зраду, невірність дружини коханої, і в цьому контексті трагічне повернення чоловіка після війни додому. Та серед усього розмаїття тем і мотивів у стосунках між чоловіком та жінкою, які повторюються в літературі про Першу світову, які є такі, що вириваються з рамки незвичайного контексту оповіді про війну і кохання, і про деякі, власне, тут і буде мова. Цитата. «У цьому готелі, очікуючи відправки на фронт, у поїзді, серед смороду солдатських сіро-зелених, перефарбованих окопами шинелей та у будь-якій штовханині, я буду продовжувати гарячково диктувати цю книгу, жорстко стискаючи чарівне та пружне тіло тієї абстрактної жінки, створеної сотні уламків пам'яті, яку кожен забирає з собою на війну». Це фраза, це кінець цитати, так, і, власне, цей уривок, ця фраза, ну, нагадує, в принципі, багато початків книжок сповіді очевидців Першої світової війни, учасників Першої світової війни. Але саме ця фраза – це взята з початкових абзаців твору Марінетті. І це твір зовсім іншого ж типу, це його такий своєрідний маніфест, який називається «Мистецтво зваблювати жінок», написаний, власне, під час Першої світової війни.
Мистецтво, власне, Марінеті, прославляючи війну як мужній футуристичний час винищення нації, руйнування цілих міст, переселення народів, торпедованих як скадр, висаджених у повітря гір і цілих армій, які потрапляють у полон, не оминув своєю увагою питання жінки і війни, стосунків жінки і чоловіка під час війни. На його переконання, війна як природне доповнення потрібна і землі, і небу, і, звісно, жінці. Одна відома французька художниця, письменниця, бунтівниця Валентина де Сен-Пуан написала, що мистецтво та війна – два великих прояви чуттєвості, плотолюбство і хіть, їхні квіти. Власне, вона і написала теж маніфест футуристичної жінки, футуристичний маніфест хтивості. Власне, на жаль, життя і література ставляться трошки, вірніше, інакше трошки до проблем, які піднімають у своїх цих двох маніфестах футуристи. Зокрема, вони нам пишуть у цих своїх творах, що немає, наприклад, нічого красивішого, ніж порожній рукав, що вовтається на грудях. Жінки люблять сліпих героїв, славу калікам і так далі. І то, що насправді власне існує дуже багато літератури, саме трагічної літератури, і власне присвячених цьому, де трагедії розігруються власне через каліцтво чоловіків, яких не приймають їхні жінки тощо. Є і, так би мовити, не тільки футуристи так знаходили якусь таку позитивну нотку чи позитивного впливу війни на кохання. Наприклад, до моїх рук потрапила одна книжечка, хорватська книжечка, досить цікава, яка називається, цікава як з такої історико-літературної точки зору, «Сентиментальні подорожі Бога Марса», такого письменника Анте Ковача, зараз про нього і в Хорватії мало хто знає. Ця назва цієї книги, вона нас відсилає до більш знаменитої хорватської книжки, яка називається «Хорватський бог Марс». Я думаю, що швидше за все це був такий свідомий перегук з назвою книги Мирослава Крилежа. Але Анте Ковач береться у цій книжці за тему війни в зовсім непритаманному для письменників фронтовиків і своїх ровесників ключів, любому еротичному, власне. Якщо Крилежин Марс – кривавий і жорстокий бог, який кидає хорватських вояків на заклання в Галичину, бог Марс Анте Ковача влаштовує сентиментально любовні подорожі безкрайними просторами України, Росії і навіть Англії. Перед нами виринає галерея портретів панночок, їхніх мамусь, татусів, служниць, хорватських, сербських вояків різних чинів. Вони фліртують, кохаються, сходяться, розлучаються. Такий собі ковток насолоди життям і молодості на тлі страшних подій війни, страждань і смертей. Оповідання написані з відтінком гумору, іронії, щиро, безпосередньо, без зайвої сентиментальності і патетики, а також фривольності, і читаються легко і приємно. Хоча ні, патетика все-таки є в першому оповіданні книги, всього їх 25, яке це перше оповідання, яке відкриває книжку, називається «Козак на пагорбі», і дія відбувається в ньому в Карпатах. Віднесено патетичні тональності з елементами казкової стилістики, описано мрії дівчини Марусі про карасення козака, якого вона побачила на пагорбі під час наступу росіян, а потім її зустріч з кадетом Стойнічем, який марив своєю любов'ю до слов'ян, братів росіян. Маруся стає для нього втіленням тієї казкової романтичної Росії.
образ, який витворювався століттями в певної частини південних слов'ян як захисниця поневолених балканських братів. Але дія більшості оповідань книги дислокована частково в Росії, тобто в суто Росії, так, а частково в Одесі. Звичайно, що автор не розрізняє тут Одеси, про нього теж йдеться як про російське місто. І, власне, ці оповідання, які відбуваються в Одесі, є для мене особисто особливо цікавими, тому що якщо серед літератури південних слов'ян, там сербів, хорватів, словенців, досить багато є в літературі ремінісценцій про Західну Україну, про Карпати та Галичину, от то про Одесу майже немає нічого. А от дія оповідань в цій збірці, кілька оповідань особливо показових відбувається саме в Одесі. Знову ж таки, колись я натрапила на спогади такого сербського офіцера Нікола Грујовича, який написав, оскільки в Одесі формувався тоді Югославський добровольчий батальйон, він написав, що багато сербських втікачів знайшли прихисток, а її мешканці пішли їм назустріч, допомогли їм знову відчути радощі життя. Тут вперше в такій великій кількості зібралася молодь, люди все ще представляли здорову силу народів усіх югославянських земель, які опинилися в Росії. От тут на березі Чорного моря мріяла молодь сербів, хорватів і словенців про краще майбутнє своїх народів і спільній батьківщині. Дні, які вони тут прожили, були веселі, сумні, бурхливі, і спогади про Одесу залишилися незабутні. Тут ми були 4 місяці, не лише 4, а й більше, бо дехто залишився назавжди. Деякі в ній і на її околицях звели собі гнізда, щоб жити і працювати. Так що, власне, от про таку от частину так, добровольців, югославянських добровольців, і пише Анте Ковач у цій своїй книжці про сентиментальні подорожі Бога Марса. Інший тип трошки твору, який оповідає про кохання з позитивною такою, з позитивним забарвленням, це творі словенців, словенських письменників. І знову ж таки, один із цих письменників був учасником Першої світової війни і потім писав, власне, Франц Беок у своїй книзі «Шляху невідоме», він, власне, описав ці свої враження від Галичини і Буковини, від України і від фронту. У романі «Сонце не згасло» він вводить теж персонаж українки Марусі і її таких от стосунків з словенським офіцером, якому та дівчина, вона виявляється шпигункою, йому доручають її розстріляти. Там така от, власне, детективна зав'язка, яка до кінця нас тримає в напрузі, що ж врешті сталося, чи він її розстріляв, чи не розстріляв. Ну і потім це все-таки закінчується хеппі-ендом, ми дізнаємося, що він її таки не розстріляв, от він її відпустив, і потім вони знову зустрілися, і знову ж таки, значить, звили оце сімейне гніздо в Одесі, як казав у своїх спогадах сербський офіцер. От. Ще один такий дуже несподіваний момент – це поява образу фатальної жінки в літературі про Першу світову війну, от, і про кохання однієї проститутки, роман так називається «Проститутка Зося», більше це навіть роман, це повість. От де теж, ну,
Ангело Церперих описує про ці всі перипетії, так і взаємостосунки між словенським офіцером і львівською проституткою Зосею, от, яка є, в принципі, власне, таким от образом. Вона не є типовою проституткою, вона швидше схожа, ну і про це тут мова, про, на цей традиційний образ фатальної жінки, з єдиним моментом, що ця фатальна жінка його таки доводить до такого до краю катастрофи, але все ж таки цієї катастрофи не стається, він рятується, головний герой, і їхні стосунки залишаються відкритими і продовжуються. Ще один, оскільки зайшла мова про образ фатальної жінки, то, звичайно, тут мені і відразу і спав на думку образ Єлени в поручику Бензу. Так? І, власне, я залучила тут цей матеріал, так? Роман Дмитра Дімова «Поручик Бенз». От, я ж подивилася на годинник, не знаю, чи все, чи ще можна трошки. На перший погляд, нам здається, що цей поручик Бенц – перший твір Дмитра Дімова, і здається таким суто камерним твором, і автора нібито цікавить теж любовна драма, яка розгортається в замкненому офіцерському аристократичному полі. Вона цілком поглинає героїв роману, але насправді ця камерна сфера має чимало невидимих точок дотику до великого історичного життя, і воно весь час про себе нагадує. Доля героїв виявляється все-таки вплетеною в історичний процес і має свої соціальні детермінанти. Німецький офіцер-лікар поручик Бенц є не стільки головним героєм роману, і не тільки посідає в ньому центральне місце. Вся оповідь ведеться з його погляду. Болгарія побачена тут очима чужинця, але не такого чужинця, який прискіпливо її вивчає чи загострено сприймає, а такого, якому, по суті, немає до неї діла, і який цілком поглинений спершу своїми професійними справами, а потім особистою драмою. І лише мимохідь помічає найхарактерніші речі і реагує на них доброзичливо, байдуже або зі стриманим здивуванням. Ці поодинокі, але укрупнені, ніби інертним бенцевим оком побачені штрихи виявляються дуже промовистими. У поручикові Бенцу глибоко і тонко аналізується психологія любовного почуття, його душевний сюжет. Історія його зародження, розквіту, максимального спалаху, кризи, вичерпання, агонії, весь душевний аспект таємничо-трагічних у даному разі стосунків чоловіка і жінки. Три головні постаті роману – Лучик Андерсен, Гіршгоф і Бенц – немовби уособлюють відповідні три різні ставлення до жінки. Сліпе рабське обожнювання, скептичну зневагу, що переходить у цинізм, повантує любові, яка здатна подолати дисгармонію людських стосунків і шукає розв'язання тяжких суперечностей поганого образу. Але образ Єлени справді суперечливий і непересічно складний. У ньому є чарівна гармонія і душевна, і тілесна витонченість її інтелекту, і незбагненна жіночність. В Єлені поєднуються риси фатальної жінки і цілковита самовідданість у коханні, жертовність, найвища краса в почутті. Але так само і безмежна, і несвідома жорстокість, і зрадливість там і тоді, де і як тільки її кохання вигасає з переситу своєї душі. Дімов схильний до концентрованого моделювання людської сутності, людських якостей і пристрастей, і не приховує свого прагнення, немовби осягти метафізичну суть і загадку жіночності. Єлені вистачає бути сексуальною загадкою та короткочасною, хоч і щирою коханкою. Чиста жіночність, звільнена від усяких соціальних рамок та обов'язків, виявляється запереченням жіночності. Вона заводить у безвихідні нетрі егоїзму і заперечення, які межують з моральним і душевним крахом.
Результатом цієї її кохання і її драми не розквіт особистості, а її самозаперечення. Вона доходить в своєму слепому потуранні жадобі жорстокого серця, переступивши вже не умовну статеву, а безумовну людську мораль, виказавши французькій окупаційній владі німецького офіцера-дезертира Бенца, який ще недавно врятував її від безчестя і недавно був її коханцем, був для неї всім, а тепер став перешкодою і докором сумління. Тут фінал, до якого може і доходить чисте звільнення від людських норм чуттєвість. Цей фінал закреслює людину. Єлена впливає саму себе як духовно приваблену, загадкову і магнетичну особистість, як втілення духу вічної жінки, і залишається з тим у собі, що викликає тільки огиду. Така жінка вже не є ні загадковою, ні інтригуючою, ні магнетичною, і французький офіцер Лафарш, який мав стати черговим коханцем, відчуває до неї безмежну відразу і здивування перед її жорстокістю. Отже, роман поручик Бенц надзвичайно майстерно зорганізований внутрішньою психологічною інтригою. Це своєрідний психологічний детектив. Ми весь час у напрузі, хто така Єлена, в чому її таємниця і загадковість життя. Чого хоче від її Бенца, від Бенца її товариство, і міру того, як вияснюються ці питання, постають нові. Письменник весь час запрошує читача разом з'ясовувати нові і нові психологічні невідомі. Отже, ми бачимо, що тема кохання присутня практично у всіх творах про війну, але в певних творах вона є або ж центральною темою, або однією з центральних тем. І тут ми можемо наводити різні твори, де кохання, власне, є в центрі, в фокусі кохання на війни, так, в фокусі письменника, це і Мілан Горізович, і Мілан Бегович, і Станко Майцин, і Лойзе Крайдер, і Франце Белк, і Можо Ломберга, і інші, багато-багато інших. І ці твори різні за своїми жанрами, різні за стилістикою, різні за художнім рівнем, це і твори, які ми можемо віднести і до символізму, і до натуралізму, і експресіонізму, і до реалізму. Власне, досліджуючи тему кохання, ми маємо змогу простежити не лише те, як розкривається, як проявляється увесь спектр глибоких, суперечливих, трагічних, іноді трагікомічних людських емоцій, взаємостосунків і почувань за екстремальних кризових умов війни, і отримати досить репрезентативний зріз літератури про Першу світову війну, естетичних і художніх пошуків письменників Чандрів після війни. Дякую. Благодаря на колегата Олена Цюба Погребняк за това, че разшири културните пространства на нашата конференция и в южнославянска насока, за това, че въвлече в нашата оборота на нашите разсъждения още много произведения. Това действително се оказва една много важна тема, защото всички веднага правим асоциация с още много творби, и се оказва, че именно по време на войната, и то на Първата световна война, се случват много любовни истории. Разбира се, веднага всеки от нас си мисли за една творба, която наистина е създадена по-късно, но се отнася до Първата световна война. Това е, разбира се, знаменитата новела на Емилиан Станев «Крадецът на Праскови». И, разбира се, тук искам да добавя, че има и пост, така да се каже, пост ситуации след Първата световна война, които също са любовни ситуации, макар че в един доста изроден и скривен вид. Един от най-големите скандали в българската литература, това е скандала около, как се каже, романа? Морова звезда Кърва. Около Морова звезда Кърва, романа на Константин Петканов.
Там всъщност се разказва за това, че изваден от ежедневието един инак много добър стопанин, след това не може да се върне, след войната, не може да се върне в това ежедневие, отива в кръчмата и в кръчмата не точно проститутки, но леки жени, така да се каже, и прочее, и пропада. Пропада и цялото му семейство. По повод на този роман се случва наистина един грандиозен скандал, защото офицерската лига, офицерите протестират срещу едно изкривено представяне на героите от Първата световна война. И има заплахи срещу Константин Петканов за физическа разправа. Но тогава го защитава бъдещия екзарх Стефан, който от амвона на църквата Света Неделя казва, а той е мирянин, който е много активен мирянин в църквата и екзарха, т.е. тогава Софийски митрополит, казва, ако бъде докосно писателя Константин Петканов, то имайте предвид, че ние ще знаем кой евентуално може да извърши такова покушение. Аз ето тук от този авон ще го отлъча от църквата и ще го прокълна. И Константин Петканов е запазен, така да се каже. Но това е действително, доцента Катрайкова е описвала всякакви скандали на българската и полемики в българската литература. Това е действително една голяма такава поствоенна ситуация, която е много важна за българската литература. Сега ние имаме още два доклада, но докладчетите не са тук. Всъщност единият доклад е на Пламен Антов, на колегата доцент Пламен Антов от Института по литература. Уважаеми колеги, ще прочете, тъй като наистина проблематиката, така както е фиксирана в нашата книга с резюмета, е много интересна. Уважаеми колеги, аз ще си позволя да ви представя доклада в съвсем кратък вариант от 3 страници по молба на самия автор. Той се извинява, че не може да бъде тук сред нас. Много интересува полемиката, която евентуално неговия доклад би породил. Затова ми помоли да представя неговите тези. Те са свързани с двете наши книги, антология на българския и антология на украинския политически авангард. Вие сте видяли резюмето на неговия текст. Най-широкия кръг на диалектическата спирала – колапса. Едно от устройствата на българския том от българо-украинската антология е специалното обособяване на дял митофолклорен авангард. Струва ми се, че това се прави за първи път по толкова ясен начин, подобен формат, макар че самото явление разбира се отдавна е предмет на изследователски интерес. Сами аз съм писал немалко по този проблем, защото признавам си, тъкмо това направление българския авангард на мен ми е най-интересното. Не копирането механичния процес на западноевропейски модели, колкото и авангарда по самата си същност да е универсална и наднационално явление, а неговата дълбоко национална дълбинна специфика. Затова, запознавайки се с двутомника, най-напред бях привлечен тъкмо от този дял българския том. И когато получих покана да участвам в настоящата компаративистка конференция, бях провокиран от това да потърся аналогични или сходни явления в украинския авангард, за който признавам, представата ми е съвсем повърхностна и в общи линии почти не надхвърля стореното от украинските колеги в този том на двутомника. Аналози не открих, по-скоро обратното. Налице е противоположна тенденция. Какво имам предвид? Накратко, ако митофолклорният дял е един от най-характерните и най-силни компоненти на българския авангард, то е един от най-физиономичните акценти на украинския, поне според антологията, е сциентизма. Всеки от тези два дяла отсъства в другия авангард. И не само това. Отсъствието не е просто неутрално, нулен, то е активно, т.е. негативно изтъкнато чрез противоположни акценти. Например, ясните антисциентистски и изобщо антиелогически тенденции в българския авангард или поне българската модерна поезия в междувоенния период, ако се придържам към по-широкото разбиране на авангарда, възприето от съставителите на антологията, част от това по-широко разбиране е тъкмо така наречения митофолклорен авангард. Да си припомня, например, антиинтелектуализмът у ранния Далчев,
стихотворение като старата книга 23-та година, книгите 26-та, нищи дух от 26-та година, пан и молитва от 27-та година. Или книгата Дървар на Димитър Пантелеев от 28-та година. Затова в един по-широк контекст съм писал много отдавна статията си от 92-92 година. Статията на колегата се нарича Митът за Прометей и Пенчо Славейков. И тъкмо тази полярна, полюсна антитетичност вече е онзи общ език, код, който предполага общ мащаб на съизмеримост, диалог. Това е втората фаза на диалектическото разгръщане на тезата. Класическият български авангард от 20-те е по-скоро роден, с дебел езически субстрат. Най-мощно пролетен вятър от 25-та година на Фурначе. Той е антисцентийски, антицивилизационен и впоследствие на това антиевропейски. Имам предвид, че е такъв не само външно, в тематичен план или като общ патос, а в собствен езиков аспект. Български авангард е антирационалистски, антитехнически, антиматематически, в един по-тесен смисъл. Това особено изпъква в сравнение с някои интонации в украинския авангард. Именно поместените дяла с циентизъм, в поемата Айнштайн, на Волгомир, Гадзински и други. В пълния текст на статията си правя по-детализиран прочит, сега ми тук и дочертая само едната схема. Такива сциентистски, айнштайниански, физико-математически тенденции в българската поезия ще се появят по-късно, чак в неоавангарда на 60-те години. От така наречените физици, не и без влиянието на руските 60-летници. В чистия правия си вид този сциентизъм се разгръща най-силно Стефан Цанев. Негова обърната наопаки пародия е поезията на Константин Павлов. За това също многократно подробно съм писал друго. Връщайки се към компаративистския аспект на конференцията, бих предложил следния извод. Украинският авангард е много повече такъв, отколкото българския, доколкото е повече глобален, универсалистски и интернационален, каквато поне на едно първо равнище е същността на модернизма изобщо и още повече на авангард. Българският е по-органичен, роден, за него ценността е не техниката, а примитивът, природата, по-точно етноприрода. И тук иде третата фаза, диалектическото разгръщане на тезата ни. Прещракването. Не е ли това обаче една обратна, негативна, отрицателна форма на универсалност? Какво има предвид? Ще се позова на един от манифестите в украинския дом. Спирализъм. Към дяла конструктивизъм. Идеята съвсем не е нова. Разбира се, тя иде поне от Вико, минава през неизбежния Хегел и стига до Маркс Енгелс, които са и непосредственият активен контекст референт на манифеста. Става дума за прогреса като еднопосочно линеен процес, но и за периодични връщания назад, за периодични припомняния на старото и на дядовците. Но ако обърне посоката назад, т.е. примитивът видя не като етно-органична партикулярност, а като максимално слизане назад и надолу. И в резултат на това като достигане до една нова субнационална и субетническа универсалност. Универсализмът на мита и дори на самата етноприрода. Така стигаме до най-широкия кръг на диалектическата спирала или обръча, както е преводът, цитирания манифест. Когато технологичният универсализъм на модерната урбанистична цивилизация на 20 век и на идеалното комунистическо бъдеще, което е бъдещето в чист абсолютен вид, се слива, колабирайки с абсолютния универсализъм на етноприродния примитив. Гигантския колапс, който вема в себе си, рамкира, така да се каже, целият сюжет, културно-цивилизационен и собствено езиков, т.е. литература. Този колапс ще се окаже, че има не само философски, културно-исторически и естетически, но и пряко политически измерения, именно в духа на авангарда. Прякото тъждество между естетически и политически авангард, между футуризма и комунизма в СССР, между футуризма и фашизма в Италия. Друг от новаторските, нелишени от провокативно жестове на съставителите на българския том е приобщаването на маринети към българския футуризъм и българския авангард изобщо. Не без основание, разбира се. Не толкова чрез българската тема, в едно от най-известните му стихотворения, колкото чрез дейността на Ямбурския кръг. Но не това е същинския колапс, който на мен ми е интересен, а неговите собствени езикови проекции. Именно вътре езиковия диалог в рамките на авангарда, между езиците на течение като футуризма, конструктивизма или сциентизма от една страна и езиците на дада, сюрреализма, диаболизма или митофолклорния авангард от друга страна.
Това е кратката анотация на колегата. Разбира се, той тук е посочил от украинския том Диалог на конструктивизъм, страници, които са свързани с един манифест. Може би трябваше да бъдат прочетени, за да се разбере по-добре ярката, така да се каже, акцента в неговото статус. Благодаря ви. Благодаря ви. Професор Жигелчев, оставате коментара. Точно сега. Благодаря на доцент Мариета Кендирова за това, че представи този текст на колегата Пламен Антов. Аз винаги ужасно ценя неговите текстове. Те действително са винаги концептивни, винаги провокативни, винаги неочаквани като тези. Аз лично виждам доста логика, доста сериозно основание да бъде съградена тази конструкция мисловна. Действително много убедително лично на мен ми звучи точно противопоставянето на сиентизма на митофолклорния авангард. Разбира се, картината е по-разпластена, по-пъстра, при доцент Антов понякога има склонност за, така да се каже, едносложност на картината. Тя е по-пъстра и по не чак толкова стройна, нали, стройно построена, както е в неговата теза, но при всички случаи тезата му е провокативна и ценна. Сега имаме възможност да направим дискусия. Аз искам да кажа преди малко,